И здравейте, приятели, аз съм Лъкибой и днес няма да играем, днес ще правим ревю на нещо като мод, но не е точно мод, защото доста лесно се прави. Това е, което виждате, долу на хотбара, ръцата и бронята трябваше да се купва, храната е тук горе. Просто аз пожелах и така ми изглежда съвсем по-яко, защото ако сте играли Майнкрафт, не пе Майнкрафт, сте играли обикновената Майнкрафт, ще разберете, че по принцип е доста яко. Ако сте свикнали по този начин, може Майнкрафт пе да я направите по този класически начин, както се казва. И всичко ви изглежда малко по-яко, примерно меча, на шоконата, кирката не съм си активна, 47 пазарите. И инвентара. Както виждате, инвентара навсякъде може цък. О, стейджа да държат. Тук има стенд полшен да се остави тук. Фул броневите, найковете на Роналдо, на цицника ми и Уидър Скелетън. Скоро бях в Недъра. Фармих си. За съжаление и някак ми се падна. Сега това ще е ревю, ще ви показвам как може Ender Chest-а. Първо показвам ползите, може да държите на честа, може да си ги подреждате, което е доста яко, да кажем полшанките, Fire Resistance, кити долу, да кажем поизънката, тук горе нещо Swiftness е тук отстрани, Regeneration кити тук, опа, Regeneration кити, това и много трудно, Regeneration кити тук е. Всичко по готин начин яко. Както на останалите чести. Полезно друго за това, че печките ви са един сторич. Крафтвате всичко на ръка. Това е доста яко на ръка, може да виждате, че е фантастично. Ето го, бата ми е коня. Магарите. Седите, натискате си и може пак да се нареждате неща. Ето има сини овце. Сега ще ви покажа, спирам и ще ви покажа откъде точно се прави. И вижте по какъв начин е това. Това, което в момента видяхте, как се прави, влизате на видео. Натискате Show Adventure Video Settings. И виждат допълнителни сетинги. Тук има Vault. Чакайте го. Vault. Някакъв Folv. Radar Distance Strength. Limit or say и най-важното за това With профил за видео Pocket и Classic. Classic е той, което видяхте, а Pocket е нормалното. Аз преди няколко дни разбрах за Pocket и ми стана доста яко. Въпреки Pocket-а. Те просто малко ревю, показвам ви как става Pocket-а. И така ви показвам бърните долу яйцата. Фермата ми за яйца направо расте. Пам!
2 пълни хопър по 5 места на, разбира се. Пълни сеца. Моята батлама. Знам, че отдавна нямаше клип. След това ревю веднага ще снимам клипа и после днес ще бъде качено. Сигурно. Не, дървата изглежда по доста по-як начин. И по принцип вече ще играя по този начин. Ще му свиквам и всеки нов клип ще бъде качен с... Ще бъде по този начин. В Ender Chest си имам Ако. Имам и желязо от зомби номер 1. Бам. Желязо от зомби. Имам и морков от зомби, ама аз го смесих с останалите моркови. Не бях го кръстил и остана си мито. И това ще бъде анвила много яко. Бам. Харесва ми крафта, защото не ти показва неща, които можеш... Да. Тъкно видях Ender Chest-а. До сега нямах силктъчка, но събрах доста ревери енчантментни книги. И сигурно 3-4 от книгите бяха с... Точно така, Silk Touch. Ма нито една не беше спорт. Efficient 4. Зато и останах по този начин, я използвам за сега, но по принцип мога. 64 диаманта. Най-колите на Роналдо са фул обувки, нямат мендинг, само на цифрите е бяща бе. И това е Wither Skeleton, да кажем скъла. Събрах го отидем. Чакай, че чуеш, ще се превърне в истинската. И това беше ревюто Potion Kitty. Не изглежда по различен начин, ама просто има и нов звук на език. Зато и не използват нежни топки. Не знам какво да правя. Предложете ми какво да направя с фермата. Скоро ми се направим автоматична ферма за шугър. Автоматична ферма за шугъркейн, автоматична ферма на изобретение неща. И кодове го. Съм довършил моста. Значи направих както с фермата. Клипа не беше качен, но има. И това беше ревюто за... Това беше по-точно урока за как да ви изглежда Майнкрафт на Майнкрафт. И довиждане, приятели, аз бях Lucky Boy. Не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа и да споделяте с приятелите.